Полицаите мерят с двойна мярка. Циганите в бургаския квартал Победа са настръхнали. Обхождат улиците с брадви, сопи и вили. Не дават и пиле да прехвъркне покрай тях, камо ли българин. Готовно са да скочат на всеки, който си позволи да припари в техния квартал. Същевременно родната полиция ги пази. Не им отнема хладното оръжие, дори напротив. По време на протестите вечер всички входове и изходи на циганския квартал бяха опасани от униформени. От ръководството на бургаската полиция отричат да има двоен стандарт. Законът важал еднакво и за българи, и за цигани. В Победа хората се разхождат свободно с ножове и брадви. Това ми е въпросът. Дали там достатъчно бързо реагирате? Значи, вашите наблюдения категорично не отговарят на истината или информацията, с която разполагате. Полицейската намеса е адекватна на предизвикателството. Ако хората са стресирани от полицейското присъствие в Бургас, което аз считам, че е на оптималния минимум, нека да гледат телевизия и да видят какво се случва в другите градове. Кадрите обаче показват точно обратното. Полицаите са на щрек при протестиращите и само заради една погрешно изтървана дума веднага униформените арестуват, а циганите с брадвите и коловете са оставени да бродят свободно из квартала. Остава въпросът: родната полиция пази ли ни или ни гази? За кого работи тя? И може ли да бъде българинът спокоен при положение, че органите на реда не могат да се справят с циганите в един квартал?